масовото учение. Това обаче, което се знае за учението, то не пише. Точно това е привлекателното полуниосото. То е чисто християнство. То не е тайно, то просто не е за всеки. Значи, какво означава, че не е за всеки? Исус много хубаво е казал, не хвърлите бисерите си на свинете, защото ще ви стъпчат и ще се обърнат и вашите разкъсат. А кое е тогава тайното учение на Богомилите, което до ден беше толкова пада въображение? Ами, тайното учение е във две посоки. Да, да. Във две посоки най-общо. Едното е какъв смисъл на живота, защото нас всички не интересува на първо място това. Всички религии се задържат повече или по-малко и това стават религията просто митологии, защото ти казват нещо доста конкретно. Основният въпрос, който човек просто да го вълнува, по-долу пубертета. Е какво ще кажа, че може да живее този живота? Това всеки си го задължава. Да, от пубертета започваме. И от тогава започваме, между другото, да ни е скучно, защото стояме какво да си мисли, когато ни го скуча. И до тогава скуката да там ни бъде много, от тогава вече... Какъв е смисъл на живота? Началото на пътя и то ти дава абсолютна власт, ако усвоиш учението на Богомилите, абсолютна власт над материята и над съзнанието. Тоест, от тук нататък ти можеш да използваш това, което е божествено в теб, а именно енергията. Давам два примера от историята, писаната история на Богомилите. Единият е много известен, другият е още по-интересен, макар не е толкова известен. Знаете Василий Врач. Всички казваме, преследване са Богомилите и така нататък. Аз съм чул, че е бил някакъв невероятен лечител. Ами, за да го кръста Врач, това означава, той е атрос, което значи лекар, за да станеш и атрос, че и кровището ти да е такова, значи трябва да си голям атрос. Той е много известен лекар в Константинопол, българин е. В Константинопол пребивава точно толкова дълго време, че да обърне върху себе си внимание, защото е Константинопол, защото това е много дари, Константина Викава. Да обърне внимание върху себе си на елита на Константинопол, накрая до там, именно защото ние сме се чули добре този съвършен Гърмил, как така го е заловил Алекси Комин, той не го е залавил, той му с това нека си наред в Константинопол. Прави се деса, нали, върлен тази неща от защото Богомилството от момента, в който България пада под Ирландийска власт, гърди съд и тръгва, за съжаление, по пътя на това, което се случва с всички религии, става институция, става формална, започва да изгражда структури, започва да се слива с светската власт. В частност, Богомилите създават една институция на челбиш папа, папа Никита, той е бивш средевски дедец, създават се пет големи църкви, че се правят и Богомилски събор на петте велики Богомилски църкви в Сен-Елицитил Караман. Тоест тя започва да се извръщава църквата Богомилската. И двете демонстрации, които правят, и Василий Врач, и след това неговия следовник Петър, който ще стане известен по един особен начин, ще видите, го правят само с една цел. Да покажат какво всъщност е Богомилството и най-вече в частност Василий, за да накара най-учения мъж на Византия, който има изключително уважение към словото, т.е. няма